Намираме се в триъгълника на властта и не случайно. Виждаме го всеки ден. Но какво се крие зад високите стени, зад гърба ми? Или по-скоро, какви са хората, които прекарват работния си ден тук? Ще ви разкажа. Героят ми в завърналите се този път е вице-премиер в 3 служебни правителства, икономист, изградил кариерата си зад граница. Срещам ви с Атанас Пеканов, но не в костюм, а в спортно облекло. Говорим за спомените от детството, за оценките в училище и за бягането за удоволствие. Атанасе, свикнали сме да те виждаме в костюм, вратовръзка, студио, да говориш за икономика, еврозона, но днес, тук в Борисовата градина, ще си говорим за твоето хоби бягането и кое те доведе до него. Някакси естествено се получи. С времето, в различните неща, които съм правил и факта, че следвах в чужбина и работих, това го намерих като някакъв естествен пристан, за да организирам мислите си. Част от работата ми, докато бях в служебните кабинети, беше да преговарям различни неща с Европейската комисия. И това е нещо, което е доста финна работа. Трябва да помислиш, в някоя ситуация трябва да си по-остър, в друга трябва да си по-мек. И именно тук, между другото, в Борисовата градина съм вземал доста от тези решения. По време на преговорите за план за възстановяване и устойчивост, сега имали сме и доста разгорещени спорове с Европейската комисия и след това ми е трябвало да помисля дали това, което те казват, винаги ние сме съгласни като държава с него. Въздухът тук помага. Мисля, че ми е помогнал, да. Друго какво помага? Хората, свободата на България? Да, от една страна чувствам се много добре, когато мога да се възползвам от прекрасната природа, която имаме. Да отидеш на Витоша също е добър вариант. Между другото, често го правя. Това е едно от любимите ми неща напоследък. И там също в разходки съм се опитвал да взимам различни видове решения. Между другото, тичането помага и в академичната ми кариера. Как? Наскоро си защитих дисертацията и трябва да кажа, че през това време, докато я писах, много често съм напълно забивал. Просто не можеш да мръднеш повече, не можеш да решиш казус. И изведнъж, обикновено, когато дойде адреналина от тичането, ти идва някаква друга идея. Дай да го направим по друг начин. И тогава намираш изхода, да. Браво. И всъщност така се и получи с мен и затова съм и доволен, че стигнах до доста добри и интересни резултати, които в момента представям в различни институции в Европа. Честита ти докторска степен. Благодаря. Ето вече официално ти го казвам. Благодаря ти. Кой те прибра те в България? Аз никога не съм губил връзката с България и трябва да кажа, че съм много доволен от това. И докато следвах в Виена, бях много активен там като студент, в студентските организации за различни видове предложения, образованието как трябва да бъде в Австрия, дали трябва да има такси и така нататък. Но още по това време станах активен по различни икономически въпроси. Често съм се връщал в България да говоря по тях. След това, като бях в Лондон, правихме конференции тук. Водил съм различни икономисти, известни в България. Това беше начина да не губя връзката с страната и да допринасям по някакъв начин за случващите се дебати. По същия начин беше и докато бях във Франкфурт, после се върнах във Виена и в даден момент ме потърси президента и започнахме да разговаряме по теми, които аз разбирам. Той ме е питал само по тези неща, по които смея да твърда. Наистина имам добра експертиза. Какво се случва с Европа, европейския бюджет, еврото, добре ли се развива, зле ли се развива, какви са рисковете, България къде стои, какви позиции трябва да има. А най-първото предложение как дойде от държавния глава? Помниш ли какво си помисли ти, когато той ти каза? Ами то се случи някъде през... кога беше? В края на април, началото на май, няколко дена преди да бъде обявен служебния кабинет, тъй като той винаги е изчаквал напълно да е ясно, че той ще трябва да стъпи в тая роля и да излъчи служебен кабинет. И от една страна трябва да кажа честно, че в крайна сметка ние имахме си доверие, тъй като аз вече от 2-3 години разговарях, не много често, но да кажем на 2-3 месеца с него по темите, от които разбирам, пак казвам, европейските програми, европейския бюджет и така нататък. В този смисъл бях от една страна изключително и благодарен за тази покана. Естествено, осъзнах, че това ще е и голяма отговорност.
Към днешна дата доктор Пеканов не забравя и другата си страст – преподаването. Икономистът от Австрийския институт за икономически изследвания, където работи и до днес, учи студентите във Виенския икономически университет, що е то макроикономика. Пеканов често е и гост-лектор в Софийския университет и в Университета за национално и световно стопанство. Това е най-нормалното нещо. Докато правих докторантурата, така хора, които са активни в студентския живот, обикновено биват каяни за външни лектори. Така започнах в Виена през 2017-2018 и с оглед на активността ми в България в последните години, започнаха и университети тук да ме канят, да разговарям с студентите по тези теми за Европейския съюз, какви са неговите структури, каква е неговата икономическа политика, дали нещо трябва да се промени, как функционира паричната политика, какво прави Централната банка. Това са важни неща, защото това са бъдещите хора, които, надяваме се, ще представляват България във всички тези институции. Да. И така стигна до това. Ти поприще сега ново. То вече не е ново. Да е постоянно. Замислил ли си се? Със сигурност винаги съм казал, че без съмнение, ако стана професор в някой университет, това ще бъде голяма чест, както и голяма мотивация за мен. Това е сферата, в която вярвам, че от една страна движи света, науката, познанията. Родителите ми ме възпитаха в интерес към науката, книгите, случващото се по света. Майка ми е социолог, баща ми се занимаваше с търговия. Винаги сме обсъждали какво се случва по света, икономиката. И това да имаш знание за процесите е много важно за мен. И това според мен е допринесло и да съм малко по-спокоен, да се опитвам да науча цялата информация, някоя дори прекалено много информация, за да взема правилното решение. Спомням си преди 20 на години, може би за първи път между другото, едно от нейните пътувания, майка ми ме заведе в една книжарница в Брюксел, където продължавам да ходя. Тази седмица бях една огромна книжарница с книги на английски. И това винаги ме е така мотивирало. Колко много познания има, колко много неща имаме, които трябва да научим, с което ще станем по-добри и по-подготвени за всичко, което ни очаква. Какво си взе този път? Този път си взех една книга за бъдещето на Европа, между другото. За какво друго, разбира се. Както и една книга как да организираме идеите си. Как да не бъдем залети от цялата тази информация. Затова и казах, че в днешно време понякога имаме прекалено много информация. От всякъде получаваме нови и нови неща. И една книга, която да ни помогне за това да осмислим всичко това. И третата книга е биографията на Джон фон Нойман, един от най-известните математици, физици, икономисти на 20 век. Изключително мотивираща личност. Различно бъдеще за теб в политиката от това на вице-премиер един ден. Бихме ли могли да очакваме, да видим? Искаш ли? Опитвам съм се винаги да бъда относително активен по някакъв начин в дебатите за политиката в България. Правил съм го още преди да стана вице-премиер и ще продължа да го правя. И да, за мен е важно България да бъде добре представена пред света. В същото време да взима правилните решения. Правилните решения в днешно време означават да си запознат с проблемите, да си запознат с това политически какво е възможно, докъде можеш да стигнеш, в това да буташ обществото напред, да залагаш стандартите, както говорихме. И аз ще продължа да бъда активен в тези теми под различни форми, най-вероятно. И пак ти ми отговаряш като типичен политик. Айде сега конкретно. Искаш ли да бъдеш министър-председател? Защо не? Това са неща, които хората не трябва да си мечтаят за това. Хората трябва да им бъде гласувано доверието за това. И ако има хора, които смятат, че по даден начин трябва да се развива страната, моите идеи са ясни. Аз винаги съм казвал, доходите трябва да нарастват по-бързо, да имаме силни институции, да имаме високо образование, да се развиваме и в технологии, спорт, по-големи амбиции да имаме. Трябва да спрем да търсиме спасителите. Да казваме, ето, сега ще дойде някой и ще ни помогне, защото е бил тук и тук или е имал този и този опит. Не, ние самите само можем да бъдем спасители, когато повече и повече от нас, критична маса хора, казват, трябва да седнем и компетентно да си вършим работата. Не се вслушваме в това, което пише на сградата тук близо. Съединението прави силата. Много често не се вслушваме и заради това и не можем да се движим. Правим една крачка в едната посока, после в другата. Така не се движиш напред. Знаеш ли, имах един герой, пак в поредицата, който каза, че остави надписа "Съединители липсват".
много Напълно съм малки съгласен. съединители, които да се обединят в общата кауза Напълно съм съгласен. за една обща промяна, която всеки бленува, но пък много малко хора действат за нея. Ти си прибрал си се човек, въпреки че още ходиш, гастролираш. Точно така. И все пак, кое ще те задържи, може би, повече в България един ден? Мислил ли си? Ами нещо, което сега ме връща и което усещам като най-голям принос е когато преподавам. Това е нещо, което ме изпълва с желание да го правя, но и с мотивация, че градим бъдещето. Защото това днес натрупаме знания и способности, които са ни нужни в 21 век, означава, че ние утре сме по-подготвени за многото шокове, които се случват в глобалната икономика и въобще в животите ни. Ще сме по-подготвени, това от една страна, и от друга страна това ще направи и страната ни по-силна и по-подготвена. И когато се идвам тук, за да преподавам, това ми носи огромна, може би най-голямата мотивация, особено защото няма да крия, че смятам, че доста добре се справям с това, имам добра връзка с студентите ми. Някои от тях съм много доволен, че вече отиват, такива, които са ми били преди студенти, отиват в международни институции, смятам, че там добре представляват България, подготвени са. Това е най-големият принос, който може да направим. Във втората част от интервюто връщам Атанас в класната стая, където говорим за оценките в училище, за летата прекарани при бабите на село и за любимите футбол, история и, разбира се, Виена. Очаквайте продължението на историята на доктор Пеканов в следващия четвъртък, 25 юли в ефира на България сутрин.